Значи на реката сме. На Темза. Тръгнали сме пак да ровим. Отсреща е колелето. Той е на баба кралица Уестминстърското абатство. Един дирижабъл. Отгоре, естествено, че хеликоптери кържат и кораби. Ето го и ямбулската агитка с металотърсачите фанала сигнал в момента. Рови. Една кофа с амбалаж сме събрали. Хеликоптер е полицейски, естествено. Двуетажен автобус. Абатството се вижда, точно е кулата. Значи, това е. Темза в момента е водята е там, че е дълбока само 2 метра. Чакай да си видим тук амбалажа. Кой ми събрано днеска. Бакари. Стинки, ама съвременни са. Днеска няма. Само за отпадъци. Тъщина отпадъци, бронзовото. Цялата. Това е. И манярчета в Лондон. Аре бе, изкарай една златна гривна, бе. Не мога. Тук иначе е земята, ако представлява. Каманак. От тази страна има едни смотани черни камъни, дето пищят да се късат на цветно. Нищо като руда. Ма не са руда. Друго, кой да ви заснема, да знам. Другия път.